И здравейте хора и добре дошли в днешното видео, където с вас искам да отворя ето това. Това е Pokemon Booster, който си го купих от магазин. И искам сега с вас да го отворя. Да. Както виждате, картинките са много яки. Това ми прилича на Charmander, но съм сигурен. И това е много яко. Както виждате, ето това е видеокарти. Scarlet and Violet. Ето Покемон. И ето това също е много яко. Отгоре, което е. Да. С вас искам да отворя това. Така, нека сега да отворим кутийката. Ето ги самите карти вътре. Не знам колко са. Да, евтини са. Защото са от, мисля, че от китайски някакъв магазин. Иначе са, не знам дали са оригинални, пак са на Покемон. След това ще ви покажа и какви карти до сега съм събрал, защото имам и още, които мисля, че не съм ви показвал. Отваряй ги само с един мой приятел. Сега ще видите тези карти. Момент само. Ето, вече кутийката е празна. Картите са ето тук. Така. Ето, извинете. Ето ги и самите карти. Мисля, че първата винаги се слагаше отзад. Така че... чакайте, видях, че има една пандала. Да. Така че ето, първата я слагаме най-отзад. Сега, като за първа карта ще имаме Regidrago Basic V. Както виждате е така, когато блести. Много яко се вижда. Шареното. Така. Слагаме настрани. Също ще ги слагаме ето тук, ако искате да ги виждате. Също може да пишете в коментарите дали картите са добри. Ето го и Райчу взех. Което е сравнително много добра карта. И е с Thunder, което дава 160 HP. Мисля, че this Pokemon goes 30 damage to itself. Т.е. бие 30 damage повече. Така, оставяме ето тук. Така, нека да изтеглим следващата карта. И получаваме Forretress X 270 HP, Stage 1 и отново е блестяща. И Райчо беше така, ако не сте видяли. И нека изтеглим следващата, която отново е блестяща и е Chestnut V Basic 230 HP. И се хилва с 30 damage, защото има touchdown, както виждате. Така. Слагаме я при другите.
Нека да изтеглим следващата, която е Урсалуна V. Отново е Basic, както виждате. 230 HP. Има Pit Shoulder, което не знам какво е. Така, оставяме я пред другите. Нека вземем следващата карта. Reshiram V. Отново Basic, 220 HP. Това е хубаво. Отново блестящо. Мисля, че са само блестящи тук. Serperior V-Star. 270 HP. Има и Starwinder, което прави демиджа на атаката с 30 демидж повече. Още един Serperior V. Обаче не е V-Star, като ето този тук. Ами е само V, 210 HP. Взимаме Tinkaton X Stage 2, 300 HP. Това е най-много до сега, което сме изтеглили. И нека да вземем следващата. Rayquaza VMAX, 320 HP. Rapid Strike, отново е блестяща. Max Burst. И да. И нека да продължим към следващата карта. И сега да изтеглим картата. Venusaur X Stage 2, 340 HP. Най-много, което сме изтегли до сега. Magikarp и Wailord GX Basic Tag Team, 300 HP. Squawkabilly X Basic 160 HP. Arceus V Basic 220 HP. Regieleki V Basic 200 HP. Chien-Pao X Basic 220 HP. Stage V Quaval X 320 HP. Alolan Vulpix V-Star 240 HP. Silver Snowstar като V-Star Power. Skeledirge X Stage 2 340 HP. Mawile или не знам как се произвежда. V Basic 200 HP. Arceus and Dialga and Palkia. Това е троен покемон. Tag Team Basic GX 280 HP. Остават ни още 3 карти. Магиарна Basic V 210 HP. Ако искате да видите повече информация за някоя карта, паузирайте видеото. Предпоследна карта Rayquaza VMAX 320 HP Dynamax Rapid Strike. И като последна карта Charizard X Stage 2 330 HP. Evolves from Charmeleon Explosive Vortex и Brave Wing само силите. И това е от покемон кутийката. Сега
да отидем и да вземем другата кутия, където има също добавени карти. Отивам да я взема. Ето хора, взех кутията. От много време съм я купил. Отворил съм я, но искам да ви покажа и на вас. Има и от 2 бустера допълнителни карти. Аз сега отварях, ето тази кутийка. А сега нека видим тези карти. Ето ги тях. Тези са много повече. Нека да дадем настрани тази кутийка. И така, ето много повече са. Така. Започваме с тези по-бързо ще ги разгледаме, защото ще стане много бавно и много дълго видеото. Като първа карта Finizen Basic 80 HP. Отделяме я настрани. И всъщност тук ще ги оставям. Следващата карта Reuniclus Basic Stage 2, не е Basic, 120 HP. Hunter Stage 1, 90 HP. Vika Volt Stage 2, 160 HP. Palafin Stage 1, 150 HP. Reuniclus повторка Stage 2, 120 HP. Grubbin Basic 70 HP. Litten Basic 70 HP. Deerling Basic 70 HP. Belden Basic 70 HP. Mauel Basic 90 HP. Cutifly Basic 30 HP. Solosis Basic 40 HP. Noctowl Stage 1, 110 HP. Drillbur Basic 70 HP. Мисля, че и това беше повторка, не си спомням. Mudsdale Stage 1, 150 HP. Sabli Basic 140 HP. Speedops X Stage 1, 260 XP. C-Dot Basic 60 HP. Bramblegast Stage 1, 100 HP. Colossal Stage 2, 180 HP. Хора, не забравяйте да се абонирате за канала, за да правим много повече видеа, защото сега училището почна и не съм много свободен. Така че абонирайте за канала и лайкнете това видео. Следващата карта. Фезант Stage 2, 150 HP. Карвана Basic 50 HP. Crocodile Stage 1, 90 HP. Tranquil повторка Stage 1, 80 HP. Pineco Basic 70 HP. Bronzong Stage 1, 110 HP. Snom Basic 50 HP.
Брилум Stage 1 120 HP. Hood Basic 70 HP. Mudbray Basic 80 HP. Koraidon Basic 140 HP. Minkino Basic 70 HP. Sharpedo Stage 1 120 HP. Railwar Basic 50 HP. Не забравяйте да коментирате под видеото каква игра да играем и само да е безплатна. GoWork Stage 1 160 HP. Alolan Vulpix V Basic 190 HP. Това го имаше и в кутийката. Serperior V Basic 210 HP. Fortress X Stage 1 270 HP. Basic Ursaluna V 230 HP. Rayquaza V Max 320 HP. Rapid Strike и е Dynamax. Чакайте, ето. Evolves from Rayquaza V. И е сега е VMAX. Serperior V-Star 270 HP. Stage 2 Tinkaton X 300 HP. Glaceon VMAX 310 HP. Dynamax. Raichu GX 210 HP. Stage 1. Това както чуете в кутийката има нещо, така че това го имам повторка. Fortress X Stage 1 270 HP. Terra. Има много повторки. Chestnut V Basic 230 HP. Basic Chestnut V 230 HP. Казах ви. Reshiram V 220 HP. Reshiram V 220 HP отново. Basic. Basic Blissey V 250 HP. Ursaluna V Basic 230 HP. Basic Goblin Fire X 230 HP. Walking Wake X Basic 200 Ancient 220 HP. Извинете, ако някои карти съм ги мръднал малко наляво. Jengar X Stage 2 310 HP. Iron Leaves X Future Basic 220 HP. Iron Crown X Basic Future 220 HP. Regigigas V-Star 300 HP. Espeon V-Max Dynamax 310 HP. И Lycanroc VMAX 320 HP Dynamax. И това бяха картите, хора. Надявам се да са ви харесали. И да. Лайкнете това видео, ако искате още такива за покемон карти. Специално за вас ще си купувам. Само за вас. Сега тези са най-добрите от кутията. Ето тези трите.
Ето, вижте ги. Lycanron VMAX, Lycanroc VMAX, 320 HP, Dynamax, Espeon VMAX, 310 HP, Dynamax и Regigas V-Star, 300 HP, без Dynamax. Така, сега от тук да намерим Пикачу, или не, как е? Райчо. Ето го. Да го вземем. Пак оставяме. От тук е тук само Basic. Ето тук почват яките, красивите. Ето и тия блестят, както виждате. Значи, да. Така. Да вземем картите и от другата кутия. Ето, няма нищо останало. Да видите, че не ви лъжа. Чакайте. Ето, няма нищо. Така, сега. От тези карти, това, тези двете са най-добрите от тук. За да намерим Райчо. Ето, това отгоре се е показало. Защото е най-якото. Ето, както виждате, тези тук чакайте. Ето тези четирите тук отпреде. Ето са от ето тази метална кутия, която е пак на Scarlet и Violet Temporal Forces. И тук имам Райчо от металната кутия и ето тук. Като са съвсем едни и същи. Няма никаква разлика. Да. Сега ще ги сложим ето така, както си бяха. И Charizard X 330 HP ми е най-добрата карта. О, не е най-добрата. Както виждате, ето тук ми се показва една карта, която е 340 HP, която е същата. Не е същата. Така, нея ще сложим най-отгоре. Така. Ето ги другите. И ги слагаме върху тези, за да може всичките да ги сложим в ето тази кутия. Ето я кутията. И сега ще ги сложим. Така, отварям кутията. Тук има едно пластмасово нещо, за да може да се събират, да има място малко, а не е толкова много, че да дръмкат. Така, това ми е най-силната карта, както ви казах. Келе Дирге X 340 HP Stage 2.
И така, прибираме ги, картите, в кутията тук на мястото, в пластмаската, както казах. Малко излизат, не пречи. Така да назад да се наместят. И тази кутия вече я прибирам ето тук в моя шкаф. Така. Благодаря ви, че гледахте днешното видео в канала Никчо. Пишете долу в коментарите на какво да снимам в следващото видео, каква игра или какво да е нещо да правя. Няма нужда да е игра. Лайкнете това видео и се абонирайте с камбанката за Никчо, както и така за моят приятел Hacker132. Така се казва неговият канал. Ще оставя линк долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до следващия път.